Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да сложите картинка на CSS. Няма значение какъв е той. Дай да действаме. Влизате в Google, CSPG Info давате, меню Background, давате цъкате на меню. Изберете си някаква картинка, аз ще избера някаква от возилата. Например, това няма значение какво е. Те тук не ми трябват. Само те да регистрират тук. Ето аз моите вече съм се регистрил. Теглите си го. Свали се. Desktop. Сега влизате. Давате Open Free Locations. Аз съм Не, аз съм за Solar Zone, обаче това на всякакви си става. Влизате в стрike. Ресурси. И както виждате, те трябва да ги скрите от тук. Това също. Абсолютно всичко строите от това. Тук не го бутате. Само е това background. Сега тази виждате съм го изтрил. И само слагате тия, които се вържат на тъга. Ето виждате тук тъга, това. Да, вземаме ги. И ги поставяме. Тя е така също. Така. Забравяме още нещо за един. Да, тя е така. Та пък тея, тук old, дето се завържат на old. И това тук ги поставяте тук в ресурс. Ето така. След това влезете в CSS да се проверите дали е станало. Да, така, намахнем това така. Цъкаме CSS и чакаме да видим. Както виждате, май е станало. Ето хора. Всичко е станало. Както преди се състоям. И това беше от мен. Ако съм ви помогнал, ликей и субскрибе. Не, абонирайте се.